Ето вижте сега, приятели, днес колко много билки получих, цял кашон. Ето безсмъртниче, великденче, дафинофоли, сматочина, черен и бял оман. Ето ги, виждате. Аз непрекъснато получавам билки, сега е сезона на билките. Продават се много, се търсят. Директно от завода ми ги пакетират. Цял голям кашон, погледнете, не е малък хич, защото е бая голям кашона. И едновременно с турмалиновите продукти, едновременно с другите билки, които получавам от друга фирма, от различни места и от различни фирми получавам. Ето сега днеска пак и от тази фирма си получих кашончето и сега ще ги редя. Тук ето ги чайчетата. Съм ги подредила. Тук нагоре вече са хранителни добавки. Ето ги тук кашоните с билките. Непрекъснато има поръчки. Ето, виждате. Ето ги кашонче, още едно, нали, преди два дни пък това кашонче получих. А вчера получих този малкия кашон, нали, който също наредих в него билките. Както виждате, там е пълно до принтер с билки. Тук също кашоните с билки разпределям за всеки. Изпращам на всеки. Тук сега това са ръкавици и маски. Ето ги турмалиновите продукти. Както и каталога на Иван, така и масичката с, заредена с шипкови продукти, с мазила за болки в стави. Тук имам и ви представям миещите препарати, перилни миещи препарати. Като погледнете нататък, има и цветя. Имам също много богат избор в моя магазин. Не спирам да правя поръчки на хората. Непрекъснато поръчват. И аз това ви представям всичко, което имам. Като масло, черен кимион също получих. Произвежда се в град Лом. Ето. И конопено масло. И масло, черен кимион. Страхотни продуктни, мили приятели. Мисля, че всеки един от вас може да поръча, да си купи. Ето. Всичко, което предлагам. Това са също продукти на Тианде, опаковани цветя за подарък става. Съм ги опаковала горе. Тук на цептер. Малко продукти има на цептер при мен. Другото е в другото помещение, в офиса ни. Ето го масажора. Ето. Ето е тенджерката. Как може да се покаже. Как стои. Също съд за торта, който е много добър, мой личен. Системата за въздуха е моя лична. Вкъщи от нас я свалих тук в офиса си, тъй като имам нужда да показвам, а и да си пречиствам тук въздуха, тъй като по шосето минават коли и е замърсен въздух. Богородичка, цветя, телевизор. Документацията на фирмата. Въобще принтери, преснимвам документи. Ето тук малко продукти на Avon. Каталози има, нали, за всички продукти, но най-вече билки, билкови продукти, каталожна търговия и перилни и миещи средства, особено този препарат, който искам
Да покажа. Две кашончета съм получила. Едното с 9 бройки съм изпратила. Сега имам да пращам още 11. И непрекъснато съм ги опаковала дори и съм ги подготвила за изпращане. На Amway има, на Green Master продукти, на T&D, шипкови продукти, билки, на биохерба продукти, чайчета, LR има, ето продукти на LR, различни компании с различни продукти, мили приятели, особено сега много върват билките. Ето пасти за зъби има, унигвент с чайно дърво, сапуните на биохерба и мога да ви покажа. Ето тук кафе машината на Цептер. Ето, аз съм ви показвала. Билките са страхотни и се търсят много. Особено в този период, в момента, най-много се търсят. И за това, мисля, че на вас ще ви хареше да посетите моят магазин в град Лом. Намира се, това е молът на Диди, намира се точно на пазара, на общинския пазар, до 12-етажния блок и точно до срещу спирката на автобусите. Ето ги билките. Много билки има, там са кашоните с останалите билки, дето съм ги опаковала, особено турмалиновите яка, колан, накитник, на коленка, турмалинова превръзка за очи. Всичко това много се търси. Хранителните добавки, кремчета, чайчета, родовското чудо, което е много полезно и премахва всякакъв вид оплаквания от рани, от напукани пети. Тук има и бельон. И чорапи има. Мъжки, дамски. Ето ги каталозите. Ето, тук също това кътче е с Тянде. Ето. Продукти на Тянде. Ето Екопромакс. Amway. На Nutralight продукти. Ето система за въздух, система за вода. Ето системата за вода на Ацепте. Продукти много. Стига да имате желание да дойдете да разгледате и да направите вашият избор. В молът на Диди има всичко. И шампанчета, и кремчета за вашата кожа. И така. Затова аз ето опаковала съм и подаръчета. Има. Затова аз ви призовавам и ви каня да дойдете в град Лом, който живеете, да посетите молът на Диди. Ето така. Да направите своя избор и тогава вече ще прецените за напред, кое точно ще е необходимо да си купите от моят магазин. А сега ви пожелавам хубав, успешен нов месец, мили приятели! Бъдете здрави, успешни и щастливи! 0889-89-30-98 е моят телефон. Обадете ми се да питате за наличности на билки, за поръчка на продукти и за начин на доставка, за който от друг град изпращам по еконт и български пощи. Бъдете здрави! Може да посетите и моят онлайн магазин Dimitrinka.lom777.com
и да се абонирате за мой YouTube канал Димитринка Благоева, където има качена информация за продукти и видеа. Бъдете здрави! Чао! Обичам ви, приятели! Бъдете здрави!